как живееш там? Аз живея в един рай, в една мечта. Изживявам я пълноценно, много добре се чувствам всеки ден. Рибата, как е? Говорим си с нея. Интелигентен събеседник е, безспорно. Как посрещна Ива? Очакваш ли да я видиш? Не, не очаквах да видя Ива и много се зарадвах, като я видях. Кого очакваше? Очаквах Занев, наистина. Очаквах Занев заради предизвикателството да срещна Занев и заради това, че той се закани да дойде. Но моята непреднамерена пасивност го е извадила от играта. Добре, Иве, днес е много специален ден. Да, знам. Днес правиш 100 пълни дни в Survivor. Да, знам. Уникално постижение в историята на тази игра. Благодаря. Рекорд, който ще остане непостижим до края на този сезон. Поздравления, Иве. Благодаря. Това е наистина постижение. И аз се радвам. И как се чувстваш днес? Еми, много съм щастлива и аз от факта. Даже мислих да го споделя с теб, но ти ме изпревари. Защото снощи, като си лежах, всъщност се сетих, че днес е 48-я ден от този сезон. И 52 от предния. Точно 100. То дни супер, просто съм супер щастлива. И се надявам днескашната игра да е честна на моя 100-тен ден. Всъщност, да, но е, пожелавам ти го. Да, Митко може да направи подарък. Да бъде като корона на тези 100 дни. Да. Добре. Юбилей. Иве, Митко, предстои ви дуел. Победителят има две възможности. Да остане на острова на изгнанника, за да се спаси от племенен съвет, или да се завърне в племето. Днешният дуел може да реши съдбата ви в Survivor. Ето какво предстои. На пръв поглед задачата ви изглежда съвсем проста. За всеки от вас има по два лоста. Вие трябва да обърнете длани към земята и да придържате лостовете към градата над вас. Изпуснете ли лостовете, вие сте вън от играта. Победител ще е този, който задържи лостовете по-дълго време. Иве, Митко, правилата са ясни, подгответе си да започваме. Окей, 3, 2, 1, старт! Иве, Митко, времето ви вече тече. Не, но имам подобни.
Има едно движение в Винг Чун, което се нарича Тансао. Има едно движение, което се нарича движение на богомолката. И общо взето е същото. Стоял съм часове така. Значи, че стоиме часове. Добре. Но нищо не ми е стояло по ръцете отгоре. Щастлив. Хайде! Здравей! Победител е Митко! Благодаря. Мимичко, благодаря ти за победата. Няма какво да ми благодариш, благодаря на себе си. Аз си оставам на острова. Благодаря ти за намерението да ме оставиш. Щеше да си оставиш на острова и без това. Тя си беше на Митко игра и той си я зае. Просто неговите ръце бяха по-дълги и той имаше възможност да си опре самите лакти в кълбоците му, беше по-лесно. Аз така видях, погаснах. Трябваше да кажеш, може ти се пусни, си ще я го направя. Не, не. Знам, че не мога да направиш, защото си състезател. Знам, че би било обидно от него. Точно така. Освен това записах седмата си победа. Божествено число. Победител от днешния дуел е Митко. Мите, пред теб има две възможности. Да се завърнеш в племето или да останеш на острова на изгнаника. Мите, какво избираш? Оставам на острова на изгнаника. В твоя рай. До последно нареждане, да. Иве, ти се връщаш в племето. Тръгвай, Иве. Чао, Мите. Тя се разсърди. Смяташ ли наистина, че Ива се разсърди? А, 300%. Ама защо? Защо? Твърди, че е искала да ме остави на острова, ако загубя. И в замяна на това искаше да й подаря победата, което за един спортист това не говори добре. Тя е много добро момиче, но тук се побъркват сървайверите, идват и стават шантави. О. А ти беше ли готов да й дадеш победата? Не, аз загубих всички игри тук. И сега да подарявам победата си, нали, после като стана 90 години, ще се върнеш и кажа идиот, глупак. Това да не е торт. Глупости. А ти защо не искаш да се връщаш в племето? Ами, заради Стоянка. Кой нарича Стоянка? Петрунка. Гергина. Все едно, как се казва. Няма лице. Имаш ли? За кого говориш? За Мартинка. Теофила. Все е така. За Йорданка ли ви? Йорданка ли говориш? Да. Йорданка, Гергинка се е тая. Загуби лице. От новото си роли загуби лице. Трябва да знаеш кой си. Мите, това беше една от най-важните победи в играта. Скоро всичко ще свърши и победителят ще е само един. Получаваш провизии за следващите 3 дни. Вземи ги, Мите, и се върни обратно на острова на изгнаника.